Разиграха късо Гаджев и Гари Родригес. Центриране и удар с глава на Ларсен Туре. Пловдив на този стадион. Левски атакува и то опасно центриране. Много остра топка за там. Локомотив Пловдив на третата позиция вече с 37 точки. Това е един от съперниците на Левски в борбата за... Сега някак случайно топката попада в Нуно Пинто. Той стреля, но спасяване на Радослав Рашков. Добро подаване за Милдер. Това е опасно. Удар на Гари Родригес покрай вратата. Прекрасен пас на Владимир Гаджев. Гари Родригес вади топката. Там не успява да изчисти по най-добрия начин. Море бяха показателни за това, че основните трудности на Левски са при гостуванията. Сега прекрасно изглеждащо подаване на Антон Огнянов. Много добра скорост. Стреля с левия крак. Горан Блажевич спасява. Погледна втори път. Добро решение на Огнянов, но аплодисментите трябва да бъдат на сметката на Горан Блажевич. Удар и Рашков спасява, въпреки че тя щеше да напусне. Посоката вляво е неговия съотборник Мауро Алонсо. Възможност за удар, блокиран от Борислав Цонев. Удар на Родригес. Решава да не рискува. Блокират си, има пространство пред себе си. Ще използва ли скоростта? Игра 1-1. Добре, финтира Панов. Вади топката, но на крака на футболиста любимец, който си отбелязва. Много странен автогол. Левски повежда с автогол. Не успях да видя кой е играчът, който прати топката в собствената си врата. Химик си реализира подобно попадение сега. Виждате колко карамболи имаше, докато топката стигне до Славчо Шоколаров. Той пък в опита си да изчисти Шоколаров. Той със сетни усилия успя да играе с нея, но до толкова, доколкото да прати в мрежата на съперника. Сега и Макриев от чиста позиция на Будинов успява да изчисти на крака на Нуно Пинто. Той центрира. Удар с глава над вратата на Алехандро Перес. За Гаджев. Фирмен пас на Владимир Гаджев. Сложи топката на крака на Ларсен Туре. Ето една добра атака за сините. Прострелно центриране Будинов. Успява да избие рана на Цветомир Панов. Той загуби притежанието и Гари Родригес. Връща се Панов отново срещу него е Родригес. Хубаво центрира топката и за трети път от началото на 1-0. Атака за Левски. Отново Макриев не се ориентира. На централен защитник ще действа Стилян Николов. Сега обаче възможност за Левски. Втори гол Гари Родригес. Петата минута, след като ето тук не се ориентира Будинов и тази грешка доведе до попадението. Майкъл Тевия. Удар с глава. Успя да надскочи с номер 17. Един от най-силните отбори. Този налитък. Сега обаче възможност за любимец и като по чудо топката не попада в мрежата на Горан Блажевич. Изключително статичен остана Нуно Пинто при това центриране към Майкъл Тевия и гаранецът бе на път да се разпише срещу бившия си клуб. Хубаво подаване. Добре отигра от въздуха, но пък не се получи удара. Имаше своите ситуации. Вълтов. Това е лошо решение на младия футболист. Прави едно отлично подаване, където намери свой съотборник. Много центриране на Антон Огнянов. Прекрасно изпълнение. Аплодисменти за цялостното провеждане на тази атака. Бяха в основата на тези два гола. Много добро центриране на Мирослав Иванов. Стоянов, сега Огнянов по левия фланг. Хубаво центриране, удари гол, но пък в положение на засада е бил футболист на гостите. Иван Вълчанов е това. Не е съгласен с решението на страничния рефер Иван Вълчанов, но пък асистента на Таско Тасков Георги Георгиев е категоричен и право има. Засада тук имаше. Това вече може да е гол за сините. Гари Родригес, какво спасяване на Рашков. За сините сега и Гаджев пробва късмета си покрай вратата на Рашков. Гари Родригес, дублиране в ляво от Нуно Пинто. Удар на Вутов, гол за младия футболист на Левски. Второ попадение за него през сезона. И второто идва отново срещу състава на любимец Радослав Рашков след асистенция на най-добрия, спокойно можем да кажем, тази вечер на стадион Георги Аспарухов, Нуно Пинто.